Това, което съм го видял, съм го свирил. Не всичко може да се види. Особено път на малко игрички, където нещата стават изключително бързо. Така че, всички отбори за ферплей. Оставите само да останат за члени. Аля, пляска! Опа, чакай, поздравяйте, чакай. Извинявам се. Капитаните да се появят за члени. Thank you.
Ah, perdoa.
Thank you.
Ти така е много макия. Здраво.